И ето, че най-сетне, всъщност не най-сетне, не, преди малко стигнах в Пасарел и нали, тръгнах нагоре, само искам да кажа какво става обаче, тръгнах нагоре по пътеката, нали, по пътя, където би трябвало да е, защото аз, както казвам, и предния път нещата ги минавам абсолютно за първи път, без да имам идея къде точно отивам. Между си заразах, защото просто самото, ето, вие може да видите, чакай. Това е пътеката. Просто самото място е леко, не психопатско, ама малко такова съмнително. В смисъл, няма никой. Видях двама човека само, които минаха покрай мен по едно време. Това беше в началото. След това не съм видял абсолютно никой през цялото време. Нищо се е чула. Да освен птиците. И имам чу, че всеки момент някакво куче ще излезе от някъде и ще трябва да го пребия с някоя пръчка. Затова държах пръчка. Защото иначе, наистина, на такива места, сега това бъде някакви неща тук зад мен идват, не искам да знам. Точно това искам да кажа, че на такива места, колкото и такова, добре, сега ще трябва да млъкна малко, защото не се чува. Да, по принцип, се удуши ме, бе. Какъв пърхорак дихате. Мамицата видева. Да, това са... What the fuck. Това са вторите хора, които виждам с мотори от някъде идват. Не искам да знам откъде. Пътя... някакво кръщене се чува, там не искам да знам какво става. Пътя, както си беше нормален, ето такъв какъвто е в момента, какъвто е нормално да се върви. Нямам идея какво е това нещо. Ужас. Едно се приближавам сам. Маре мега насиранка обаче. Много срамно, че го записвам това. Успокояваме. Да. Както вървях по пътеката, изведнъж пътеката, този път, той си продължаваше напред, но имаше стрелки, които... Това е кода тук на пътеката. Червен код. И естествено, колко такова, червения код. И показваше наляво по някаква мега съмнителна пътека, която само като пътека не ми изглеждаше. Изглеждаше ми като някакво място, където отива да те оттрепат. Не знам, много такава пътека в нищото отиваше. Някаква изкачванка и след това просто не искам да знам какво следваше. Аз затова просто стигнах до половината на това, да реших все пак да тръгна по нея, но си казах, човек, сега да рискуваме само за едната разходка и си казах, не, по-скоро няма да го направя. И сега се връщам по пътеката, обаче хубавото е, че повървях в едната посока 40 минути, което е пак доста. И сега се връщам 40 минути, така че е супер. Хубаво е, че селото нали е горе-долу близо, а не е някъде на майната си, защото и това е малко притеснително. Сега още сега не си помислите, че съм се насрал, но горе-долу може би да. Още по-такова гадното е, че значи на идване, на започване на пътеката, първо, че минавате покрай гробищата, доста приятна гредка така, минаваш почти през тях няма откъде се мине по друг начин. И след това минавам покрай едно като фургонче, ма не изоставено, фургонче, което е пълно с такива представители на ромския произход, представители от ромския произход и там просто не е много спокойно, като минаваш оттам и като виждаш някакви хора вътре, които просто не е ясно какво точно правят, защото просто първия път, като идвах насам, просто седяха и ме гледаха. И просто през цялото време си мисля както си върва нали, напред, някой ще се появи зад мене и ще почне такова, но да, това са някакви мисли. Това е за това, по принцип не е много хубаво да се гледат мама ти. За това принцип не е много хубаво да се гледат страшни филми. Защото, като се гледат страшни филми, си представяш постоянно навсякъде някакви психопатщини. Че нещо може да стане, че нещо може такова, то всъщност най-вероятно нищо не може такова да се случи. Обаче не е за подценяване, защото пък, например, това за кучетата наистина може да се случи, защото на такива места това е много гадно, защото буквално може от всякъде да ти изскочи. То едно да ти изскочи и е много насиращо и затова наистина трябва да имаш пръчка, защото като имаш пръчка и като му тръгнеш срещу него и му я извадиш, и то ще усердя повече от тебе, така че да. Но интересно пътешествие беше. Сега ще видя кога има рейс, обаче, защото те не са... Не са много на често рейсовете. Мисля, че са през един час.
Така че ще видя кога има рейс. Най-вероятно ще срезна на Панчарево, защото той е близо. Така че ще срезна на Панчарево и може там да се разходи. Там най-вероятно мога да поснимам още някой друг клип. Днес исках да поснимам от Киноманяка. Тук някъде исках да застана. Аз просто винаги търся подходящо място. На Лозен намерих прекрасното място там горе при църквата, но тук няма такова смисъл. Вървя, но все някакви места, които ти можеш да седнеш. Примерно да кажем, вижте се. Примерно, то нищо не се вижда сигурно. Тук, например, има някакви камъни, на които можеш да седнеш, ама то не ти е приятно да седнеш тук. Ти си някакси на пътя, на такова, не си стигнал до никъде и е някакво, не знам, не ме кефи тук да седна. Така че ще видя, може... и ръката ме заборя яко. Може после като се резна долу в... ще кажа в Лозен, в Пасарел. Като се резна там, може да си намеря някое местенце, на което пък може и да мога да снимам. И ако си намеря такова, сигурно ще заснема нещо. Защото тук ми е много добре. Аз, както знаете, много обичам съм след природата. Ама така на някакви нови места са. Примерно, аз мога съм след природата и в Борисовата градина. Ама не искам да съм там. Между другото в момента минаваме през чекпоинт тук. Така че тук доста интересно. Не знам, много е... Тук вече е много не диво, ама ако се едно въобще не си до София. В смисъл, в Лозен се усещаш малко по-различен начин. И в Панчарево пък съвсем. Въпреки че Панчарево горе-долу близо до тук. Но просто там се усещаш някакси все едно действително си близо до града и действително не си някъде на майната си. Тук буквално то виждате гледките зад мен, то виждате, че то няма нищо. В смисъл, чайте, мога да ви се покажа и на там. Ето, буквално няма нищо. В смисъл, не е да кажеш да виждаш, примерно, ето, от това, което мога да кажа, и то яко ми си измагат ръцете. Това, което мога да кажа е, че от Лозен, като бях, там през почти цялото време се виждаше София. Отгоре се виждаше, защото беше така, то се изкачваш и можеш да гледаш право към София. И се носи там, нали, то първо ще хубаво да си така отделен се едно, но не ми е чак толкова хубаво, че да видите. Там между се виждате, там е сателитната чиния, там е Катуна. Така че малко леко съмнителен. Сега като минах и като правя влог, че не ме гледаха, явно защото сега говоря и е малко по-различна ситуацията, но да. Аз така цяло на всички тези места, като ходя, предпочитам така примерно да снимам или да се обадя на някой, да си говоря с някой, има наистина, защото тогава действително много се успокоявам. Знам, че колкото е от това, просто мога примерно да му кажа нещо или на вас, то на вас, ако ви кажа той и да ме претрепа, то няма да стигне до вас, но все пак ще бъда някъде, така че да. Айде като се резна долу, ще видим дали ще намеря място за снимане и като цяло ще се включа по някое време и ще видим какво става. Айде!